Близо 190 000 декара земеделска земя в Добричка област е заявена от стопаните си за опазване на червеногушата гъска, съобщиха за телевизия Добруджа от Българското дружество за защита на птиците. Данните са от справка на Министерство на земеделието и храните, направена този месец. Мярката за изхранването на пернатите е по новата програма за развитие на селските райони. По нея за опазване на червеногушата гъска могат да кандидатстват фермери само от три общини в цяла България, и това са Каварна, Шабла и Генерал Тошево. Най-много са заявените площи край Доран Колак, където домуват и най-много гъски. Загрижените за тях стопани ще получат по 17 лева на декар, като за тези пари те забавят жътвата, за да има с какво да се изхранват защитените видове. По старата мярка, агроекологични плащания на същата програма, земеделците също могат да кандидатстват за отпускане на евросубсидии за зимуващи гъски в страната, включително червеногушата. Сега обаче те трябва да избират само една от мерките. Така, по общата мярка за гъските, най-много са заявените площи от Добричка област, като първенци са шабленци. Интересен е факта, че фермерите от Каварна и Българево, където има най-много ветрогенератори, а гъските ги избягват, активно кандидатстват за евросредства. Така възникват въпросите. Следят ли регионалните земеделски служби за какви земи се подават заявленията или само извършват приемо-предаването им? И защо, ако ги следят, местните клонове не знаят колко земеделци от региона са кандидатствали и за какви площи? Данните сочат още, че загрижеността на фермерите от областта е нараснала главоломно. И ако за миналия период на програмата от региона са заявени едва 2790 декара за опазване на гъските, то сега те са 667 140 декара.